Дами и господа, здравейте! Аз съм Влашкия Костреш и днеска ще правим лантон супа. Това е някаква китайска супа или не знам дали е китайска, ама някаква азиатска. И днеска ще я правим. Така, да почнем с продуктите, да ви обясня набързо. Има много продукти в тази супа, тъй че ако трябва всичко да си купувате от нулата, ще ви излезе скъпо. Обаче, ако имате голяма част от тия неща, примерно, вече сте си ги купили преди време и сте да хвърлили някакви пари, сега ще ви излезе по-евтино, защото не трябва да купувате всичко от начало. Голяма част от продуктите вече ги имате. Като например, какво ни трябва? Оризов оцет. Соев сос, то е ефтин. Фиш сос, рибен сос. Това нещо е много важно. Така, трябва ни джинджифил. Чайчето не се види нищо тук. Аз съм го нарязал на много малки купчета. Чесън и лук, пак нарязани на много малки купчета. Чили чушка, нарязано на тънки ленти. Сусам, малко. Зеле, което също съм нарязал на тънки купчета, или ленти, или каквото е, ей го. Зелето. Това е обикновена зелка. После какво друго ни трябва? Трябва ни малко шунка. Не много, но мъничко. Трябва ни кайма, която аз вече тук съм сложил. Тя е кайма смес. Останала ми от вчера. С малко от чилито. Трябва ни спанак. Трябва ни малко сметана. Съвсем малко. Наистина 2 капки буквално. 4 яйца. Като виж го това яйце, между другото, какво е? И е такова чудо, виждали ли сте? Его, да те жал да го шупиш това квазимодо. Както да е, 4 яйца. И няколко подправки, общо взето. И най-важното, бира, която аз вече съм отворил и вече съм почнал да къркам, защото така ми е кеф и защото мога. Де да ми плащаха за тия реклами на продукти да правим. Ама не може. Поне не и с 400 абоната. Трябват 40 000 и тогава, може би. Както е. Първото нещо, което ще направим, е пълнежа. Какъв пълнеж, бе? Какви 5 лева? Ами ще правим дъмплингс или на български китайски пелмени, ако щете. Но естествено, че не са пелмени, просто не знам дали има друга дума за дъмплингс на български. И малко имам цивки ми тъкът, ще ме извините. Така както да е. Имаме тук кайма смес с малко чили вътре, другите чушки, следователно слагаме малко чесън, не всичкия, така. Слагаме лука, примерно, пак не всичкия. Така, по-голямата част. От джинджифила слагаме така. Да има. Сусам, че също мога да слагам малко, не много, защото не е нужно. Така, слагаме нарязаната зелка. И после от рибения сос. Това даже е много. Това е много силно и смърди на крака, но е много яко. От оризовия оцет малко. Яко соев сос. И така, друго за пълнежа има ли, бе? Една стабилна щипка захар. И след това ще добавим още сол, защото солта никога не стига. Я да видим как ще е. Така. Междувременно ще нагреем котлона. Само за малко. Турим едно малко тиганче там. И ще почнем да мешам нашия пълнеж.
Така, докато се получи хомогенна смес. Хомогенна. Окей? За който не е разбрал. А който не знае какво означава, да ходи да прави хомосексуални актове с други хора, които не знаят какво е хомогенна смес. Така. Разбрах, че много обичате да кажам така през 2 секунди, затова казваме така. Добре, смесихме го едно хубаво. Това ще ни е предостатъчно, даже ще ни остане. Но може да си направим едни къвтаци после с това. Нали? Да взимаме едно малко парченце. Това още не се е нагряло. Аре бе. И го слагаме тук. Дай не е нужно мазнина. И добре, това беше мощно. Тудеба тия цивки. Така. Тук нищо не се вижда почти. Както и да е. Сега, какво правим в момента? Слагаме го това, за да се сготви това месо и да може да го опитаме на вкус. За да знаем има ли достатъчно сол, трябва ли да му добавим още нещо. Примерно, какво мога да добавим? Мога да добавим бял пипер, но ще го добавим директно в купата, естествено, не в това парченце. Ма що пък не да е една малка щитка. Така. Може да му помогнем с горелката. Не бе, няма, шегувам се. Просто се опитвам да я забавлявам, за да мине по-бързо времето. Та, какво става с вас, иначе? Готвите ли моите олигофренски рецепти? То на рецептите нищо им не е. По-скоро аз съм олигофрен. Но аз така обичам. Защото в крайна сметка, дами и господа, ако не сте поне малко олигофрен, що за живот е това? Що за живот е това? Това го обяснявам напоследък на приятели и роднини, че този канал Влашка Костреш тръгна като канал за видеоигри. Влагах 10 пъти повече старания във всеки клип и примерно най-впечатляващите ми клипове за видеоигри, в които съм вкарвал часове, даже дни да ги правя, някакво 100 гледания за една година, нали, което е нищо. И един ден си викам да направя някакъв тъп клип, така да се заснема за тършака, докато правя някакъв сандвич. И оня шиван клип с сандвича вече има сигурно почти, последния път като видях бяха почти 12 000 гледания, сега не знам колко са. И си викам какво по дяволите се случва. И от тогава реших да продължавам да ви качвам клипове за... такива клипове, в които се правя на олигофрен и готва. Та са. А колко хейт има в оня клип за сандвича? Леле. Явно някой не му харесва това, че хората могат да правят какво си искат в днешно време. Включително това да се правят на олигофрени в интернета, докато готвят някакъв сандвич. Но това си е техен проблем, не мой. Както и да е, хора. Това мини парченце, мини кюфтенце, като за хамстера ви, е готово. Го пробваме сега. Е готово, да не си сурово отвътре. Да хванем глисти от това свинско. Вкусно е. Обаче му трябва още малко сол, тъй че сега към сместа ще добавим още една стабилна щипка сол.
Добре. Айде, сега изключваме котона, ще се върнем пак към него. И ето, довършваме тази смес. Тази супа е много вкусна, искам да ви кажа, между другото. И е много особена. И има някакви неща, които преди да ми я покажат, не мога да разбера каква е логиката. Както и вие. Ще разберете чак на края на клипа. Да готови... Забравих как се говори. Готови сме с нашата смес. И сега ще се заемем с тестото за тия пелмени. Ай! Така, дами и господа. Имаме 225 грама брашно. Сега ще щупим 2 яйца вътре. Първо с квазимодо или с братчето му полуквазимодо? Аре с полуквазимодо да започнем. Разочарованието на семейството. Ето, истинската гордост на квазимодовото семейство. Що изгледа така тия черупки, си нямам никаква идея. Както и да е. Забравихме сол. Така една стабилна щипка. Какво друго трябва? Малко зехтин. Какво друго трябва? Малко вода. Ейте така. Почваме да мешим. Добре, и сега като тестото се събира и всичките части са на топка, е време да почнем да го месим малко, не като хлебчето за бургерите, но така трябва да стане едно стабилно тесто, така го кажем. И така, до след малко. Дами и господа, момента, който всички чакахте, най-накрая дойде. Влашкия Костреш се завърна от кратката пауза, през която той правеше неща зад кадър. И те така. Тестото е готово. Помесихме го малко и го сложих в хладилника, за да си почине, което е важно. Общо взето, сега дойде момента за следващия елемент от нашата супа. А именно омлета. Да, правилно чухте, има омлет в супата. И аз като чух за първия път и си викам, какъв омлет, какви 5 лева, бе? Това е супа, какво прави омлет вътре, но явно трябва. Къде оставих? Така. Щупихме 2 яйца. Това вътре... така, малко сметана, не е много. Мъничко съвсем. Какво друго трябва да сложим вътре? Бял пипер. Добре. Тая бира. Бял пипер. Сол, естествено. И почваме да го бием. Сигурен съм, че всичките ми зрители са майстори в това движение, защото са на 12 години и току-що са открили себе си. Окей, сега
малко масло. Или много, както вие си прецените. Важно е за този омлет така да го сготвим, че да не хваща цвят. Защото... чакай бе. Може би така по-добре виждате. Защото иначе няма да изглежда толкова хубаво. Омлета ни трябва да е чист. Като бебешко дупе, което не сере. Защото бебетата серат и техните дупета не са чисти. Не знам кой го е измислил тоя лав, но не е прав. Но да, омлета ни трябва да е чист. Не трябва да загаря. Маслото почти се е разтопило. И сега е момента, в който ще го изсипем. Да го поразбием още малко. Ползвам тиган за палачинки, защото ми е по-удобно. След това, за да си помогнем да го обърнем, ще ползваме шпатула. Сега е момента, в който ще поизчакаме малко, да почне да се позготвя. И ще се върнем след малко. Аз тъкмо да наглася малко тази камера, да виждате по-добре какво се случва. Така, дами и господа, както виждаме, омлета почна да добива някаква форма. Но трябва още, защото тук в крайчетата не е особено готово. Примерно е тук. Тук е по-така. Но тук ще го тръпнем по-насам тогава. Междувременно, докато чакаме да се досготви омлета, тук към готовата част, или не готовата, добър въпрос, тук някъде ще сложим спанака, за който ви казах по-рано. Единственото нещо, което съм направил, е да го понарежа малко. Скоро ще трябва да го обърнем, но ще трябва да почакаме още малко. Така, мисля, че е време вече да го обърнем. Ей го! То е важното отгоре да изглежда хубаво, пък отдолу... Дами и господа, до тук сигурно вече най-вероятно ви е хрумнал един въпрос няколко пъти. Къде е супата в тази рецепта за супа? Ами ето, сега ще я започнем. Така, слагаме бира вътре, сигурно се няма слагаме бира вътре, как ще слагаме, да не сме ненормални. Взимаме и слагаме пилешки бульон. Аз тук имам домашно направен. Това е малко, тъй че сега ще взема още. Както виждате, замързил съм си. По-натам ще ви направя рецепта и за домашен пилешки бульон, но за момента няма да ви направя просто.
Има само малък проблем. Как да извадя този бульон от тази кутия? Просто е, че да, мой, взимаме гореща вода, топиме тука. И ще се надяваме, че тази моя схема ще свърши номера. Или работата. Или сета, както искате го наричате. Ей го бе! Ей го бе! Ето е буцата бульон. Тя и без това бързо ще се разписа. Та вътре в тази... Защо пушиш, бе? И аз спрях цигарите, но бульона почна да пуши. Та сега в супата част от супата ще сложим пилешки бульон, вода, нещо вода, сол, после бял пипер. Още бял пипер. Какво става с този бял пипер, бе? Да има там. Какво друго? Бял пипер, джинджифил и лук. Каквото ни е останало. Малко от чилито. Даже голяма част. Мога да го пропуснете, но аз обичам. Обичам да ми е люто. Защото лютото е яко нещо. Ако не обичате люто, съжалявам, ма не мога да не обичате люто. Просто е. Сложихме и чесън вътре. Добавяме джинджифил. Ей така. Любимото ми са. Рибен сос. Така, харабията да има. Оризов оцет. Да има. Соев сос. За целия китайски народ. Аре бе, що не тече, бе? Ей! Нормалния. Какво стана, що не тече този соев сос? Оплаши се, не иска да излия. Гледай го. Абе, какво му става на това, бе? Къде са ми клещите, бе? Къде са тия клещи? Си играем аз тука. Ето е. Така. За какво говорим? Та е така. Соев сос за целия китайски народ. Да има. Важно е. Да, бъркаме. Мога да добавим вода още.
Е така, да правим голямо количество, защото дори когато си изядете порциите от тази супа, все ще ви остане течност. Тази течност ще я ползваме, за да правим друго ястие. Затова ще добавим още соев сос. И сега ще го опитаме на вкус и най-вече на сол. Ако се чудите, да, нормално е да изгледа така на цвят, трябва да е черно. О, още. И яко. И ако си мислите, че е много, това не е много. Още рибен сос. Оризовия оцет ми се иска да няма го слагам. Защото е хубаво нещо. Да видим сега. Сега вече ще добавяме сол. И пак опитваме. Още сол. О, майко, перфектно е. Не само, че е соленичко, вкусно, но и има точно... Бие в носа, бе, хора. Имате чили, имате джинджифил. Леле. Та сега. Това го слагаме да заври. И сега ще започнем с най-досадната част от тази рецепта. Лично според мен. Чакайте, че ще ми падне телефона тук. Или ще бъде неприятно. Чакай да светнем. Нещо от сорта да направим. Добре, ми явно тук ще точно. Така, да избършим хубаво. Винаги е хубаво да чистите докато готвите, защото така просто пестите време. Естествено, както много добре знаете, не го правя винаги, даже доста рядко, но това е, защото съм вкъщи и имам време и не бързам за никъде. Просто е. Взимаме тестото сега. И даже няма и да е цялото тесто. Ще вземем малко, защото това е доста голямо количество, така да го кажем. И почваме да разтягаме. Леле, колко ще ми е тесно тук. Ау! Ръката ми е точно върху котлона. Забравих да спомена, че това нещо се прави най-добре. Даже не знам дали има друг добър начин, но това нещо се прави с машина за паста, която аз нямам. Затова просто на ръка с точилката
и се опитвате да го направите възможно най-тънко. Ама като ви казвам възможно най-тънко, значи възможно най-тънко. Така, това изглежда доста тънко, защото просто се е залепило. Сега ще ги правиме. Тия ще са много малки така, бе. Не. Трябва ми друга чаша. Ей това! Това е добър размер. И вижте сега, ако това на вас ви се струва тънко, не е тънко, това са ви стабилно количество е. Това. В смисъл доста е дебело. Трябва да го направим, ви казвам, буквално 2 мм. Това е доста дебело сега и няма да е перфектно. Тестото ще стане прекалено дебело за нашите цели. Може да се опитате с ръка да го поразпънете малко повече. Така ще му развалите кръглата форма, но пък сега. Ако искате да ви е вкусно в къщи, ще трябва да инвестирате малко, като например в машина за паста. Но живота не винаги ви го позволява, затова трябва да се оправяте. Трябва да решавате, искам да ми е хубаво на стомаха или на очите. Дали трябва да ми е хубава на външен вид храната или просто да ми е вкусна. Затова правите го на ръка, пък каквото се получи. Окей. Хващаме сега нашата смес. Мога да топнем с пръстче тук, но това ще го направим след малко. И примерно взимаме едно топченце. Ма като ви казвам едно топченце, говоря за едно е такова. Слагаме го по средата. Топим тук, гледаме да не се опари много стабилно, а само малко. Сега ще се опитаме да го затворим, без да го скъсаме. Его. Не е нещо прекрасно на външен вид, но е и без машина за паста. Но пък виждате, че изглежда доста хубаво. Какво казах току-що? И аз не знам какви ги говоря. Казах, виждате, че не е особено хубаво и казах, но пък изглежда много хубаво. Ще се побъркам покрай вазе с тия клипове. Ако ме питате защо ги правя тия клипове, аз не знам. Защото не печела 1 стотинка. За тия 30 000 гледания, де тия на този канал, съм изкарал 1,50 евро от реклами. Защото всички ползват AdBlock в България. Включително и аз. Нали? Та сега, виждате тук, че супата почти е завряла. И се слагаме нашото дъмплингче вътре. И общо дето продължаваме със същата схема, докато не направим всичките, цялата кайма или цялото тесто. Цялото тесто със сигурност няма да е, но ще е може би и цялата кайма. Кога разбирате, че е готово? Когато ми опитвате, го взимате едно и го опитвате. Какво ви кажа? Другата идея е просто да ги направите всичките едновременно
Не едновременно. Да ги направите всичките и тогава едновременно да ги сложите вътре. И така ще мога да прецените кога са готови. Аз това си го сложих, защото така ми е кеф. Да ви покажа как се слага. Айде, до после. Така, дами и господа, нашите пелмени са готови. Нашите равиоли са готови. Ето едно, примерно. Естествено, че е леко грозно. Правихме ги на ръка и мязат на гъс. Но нищо. Напълно сготвени са. Ни са... Много вкусни. Сега, как се сервира тази супа? Общо взето взимаме... По идея ви трябва по-хубава паница, нали? Не точно такава. А малко по-широка. Е така. 5 равиола се слагат. След това, ако помните, направихме един омлет, който сега ще нарежем на такива филии. А на нас ни трябват 4. Е така. И слагаме едно тука. Ребе. Вижте го между другото колко е хубаво омлечето. Страхотно си е. Едно тук така. Гледайте. Перфектна му работа. Едно тука. Едно тука. След това, ако помните, най-вероятно не помните, но ви казах, че ни трябва шунка. Тази шунка съм нарязал на ленти. И сега общо взето ще направим една хубава, нали, без да изпускаме по земята, но ще направим една хубава купчинка. Ще слагаме тук така по средата. Нещо от сорта. След това взимаме нашата супа, така да го кажем, която вече изглежда много готино. Сипваме отгоре. Ей така. И сега е момента на още малко чили, за който иска. Аз естествено, че искам, моли да не искам. Малко сусамче, мога да поръсите, ей така за красота. И какво друго бе? Имаш ли нещо друго, дето мога да сложим? Останало ми е малко джинджифил, който съм нарязал на много тънко. Ма видите, това си е буквално милиметър. И тъй като супата е гореща, като просто пуснете едно парченце вътре и то се сготви за 30 секунди. Докато го поднесете при клиента, или т.е. при жена ви, или мъжа ви, или който и да е, баба ви, ще се е сготвило вече. И с останалата част от омлета може да си я ядете. Или да топите. Абе откъде я знам, правете какво сакате. О, много е вкусно. Да се върнем за малко на тази супа. От това нещо вие ще направите 2, 3, 4 порции и пак ще ви остане. Какво мога да направите с това? Нагрявате супата и слагате от тия оризови спагети. Буквално ги слагате вътре и ще станат готови за 0 време. И след това остатъка от каймата, която имате, бам, хвърляте я вътре, да се готви с спагетите и си сипвате. И ето ви леко по-различна манджа със същия вкус. Просто вместо да има омлет или каквото искате ги наричате, ще има
Оризови спагети. Чиста му работа, брат. И така. Прекрасната азиатска, китайска, влашка супа. Аре, дами и господа, това беше от мен за днеска. Ще се гледаме следващия път, когато и да е това. Чао!